Здравейте, приятели! Аз съм Андрей и днес ще ви покажа нови придобивки от Джамбо. Много са, затова нека да започваме. Така, първото нещо, което купих, е ето тази кърпа за лице. Много е сладичка, с любимото ми коте. Така, следващото нещо, след тези за саксия яйчица, много са сладички и готини. Следващите две неща, ето тези папки на Office Style, лилава и розова. Много са готини и двете. Те цветове са много хубави. Следващото нещо е едно клипче, още едно. Следващото нещо е половината неща са за Великден е първичка. Така, следващото нещо, ето те малки яйчица. Следващото нещо са ето тези други яйчица. Тук имам за оцветяване яйчица. Ето ги. Една играчка на Angry Birds. Вижте. Това е Willow. Тук е показано. Така. Следващото нещо. Ето тази кошничка. Ето бележката. Ето тази кошничка за яйчица. После ще ви кажа всичките цени, без да ви ги показвам нещата. Едно сокче, което ще отворим на края на видеото. Или не, няма да. Няма да го отварям пред вас, защото малко трудно се отваря. Така, следващото нещо е ето това за саксии капак. Много е готино, калинка, като калинката и черни купра. Само че калинка. Следващото нещо ето този ключодържател на Миньон. Купих малко две неща за ядене, но ги изядохме по пътя. Така, следващото нещо пак е една такава кърпва. Мека и хубава. Едни круасани на така. Средник, Скипър, Ковалски и Рико. Така балничеца имената. Боички. За яйца. Ето, това е еднакви опаковките. Ето тези салфетки. Вижте какви са готинки. Яйчица. Кашче за буклук, което е много готино, става за куклите ми. Keep calm and store up. Май така пише. Следващото нещо, те две свещи. Следващото нещо за слагане на яйчице. Ето така, например. Като свещник, но става и за яйца. Ето тук ще го сложа, че е стъклено. И тук последните две неща. Етикети на миньоните. И тези. Тези тънкописци. Те са син, черен и червен тънкописци. Ето тънкописци. Ето ги. Това беше всичко в плика. Сега ще ви кажа сметката, тя е много тънка. Общата сума е 38 лева и 69 стотинки. Така. Mini Kosh will have count. Ето, тук ви го показах. Big свещ яйце. Пак яйчице.
Бел панер за общ 5,99. Аз не помня кое беше това. Великденски яйца стик. 5 броя. Тея, където са щетичките. 1,49. Кърпа на котата 1,99. Кърпа цикламена 99 стотинки. Тънкописци 4 броя 1,99. Етикети Мини Маус, т.е. миньонните 1,49. Това е потничката с яйца за зайчетата. За зайчетата май 1,99. Великденска зелена трева 1,49. Странно е това. Като великденски яйца 2,99. Великденски яйца 60 броя 1,99. Круасан 7 Days шоколад 99 стотинки. Angry Birds Stella Tell 1,99. Плътсок Мине Фрост 1,99. И круасан Чипикал Мини 89 стотинки. Велик ръчна боята. Салфетки 20 броя 1,49. Ето това с калинката, нали го помните? Калинката 99 стотинки. Папка Перф Лилава 1 брой 50 стотинки. Папка с перфорация 4,50 стотинки. Капсули литърска боя яйца и капсули великденска боя яйца. Това е цялата смеска. Ето вижте. Да, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и гледайте и другите клипове. Чао!